Здравейте, приятели! По някой път се шегувам, казвайки тази фраза. За да мразиш някой, значи трябва много да го обичаш. И хората в първи момент малко се шокират, но нека да обясня какво имам предвид. Когато мразим, всъщност това, което правим е, че ние в омразата си, в тази поредица от мисли, които са като омагьосан кръг вътре в нас, които се въртат постоянно, ние унищожаваме себе си. Човека, който мрази, преди всичко разрушава себе си. Реално не прави нищо на други, освен ако в омразата си не направи някакви действия реални, които да отиде и да почне да говори, или пък да разрушава нещо, или пък да бие, или да убива. Тогава вече е съвсем тежко криминално положението. Но много често омразата ни е някаква вътре в нас. Думи, които стоят, мисли, които си ги въртим вътре в нас, омразейки този човек. Но точно тези мисли, те са като отрова, която изяжда нас. Омразата изяжда мен самия. Омразата какво от друга страна? Някой ще каже, омразата е обратното на любовта. Но не. Омразата не е обратното на любовта. Омразата е изкривена любов. Вижте, любовта е отношение. Обратното на любовта е липсата на отношение. Любовта е определен вид отношение. Омразата, истинската омраза е когато това отношение бива изкривено, опорочено. Наистина, когато имате една хубава ябълка, тя е хубава ябълка. Когато тя се скапе, сгърчи и стане ужасна, се разпознава, че е било ябълка, но никой не я иска. Тя е развалена и никой не си позволява нито да яде, тя се изхвърля. Омразата никога не съществува сама по себе си. Когато някой мрази някой друг, значи или го е обичал преди това, или му се е доверил преди това, има някакви взаимоотношения, или този човек е наранил някой, когото той обича. Най-често мразим, когато някой нарани нас и нашето его. Тогава лесно започват да се намиват тези мисли на омраза. Защо? Защото смятаме, че сме претърпели несправедливост. И ако сме имали някакво отношение добронамерено, то се обръща и вътре в нас почва да ни яде една злонамереност. Трябва да внимаваме. Омразата не води до нищо добро. Тя изяжда нас. И апостол Яков в неговото послание говори от 3 глава, в началото казва за това да не ставаме мнозина учители. След това говори за езика, който е буйно зло, с който благославяме Бога и кълнем хората, които са създадени по Негово подобие. Това не може да бъде така. Не може един извор да блика различен вид вода. Не може хубава вода, не може и горчилка. Не е добре от нас да излиза горчилка, ако искаме да бъдем извор на добро. Езика е труден за овладяване. Ако искаме да бъдем някой, наистина трябва да търсим мъдростта, която е отгоре. Защото мъдростта, която е светска, бесовска, в нея има точно тези неща. Горчива завист, крамолничество. Това е което апостол Яков казва в 3 глава 14 стих. Но ако в сърцето си имате горчива завист и крамолничество, не се хвалете и не лъжете против истината. Защото където има завист и крамолничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която отгоре казва, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове, примирителна и нелицемерна. Трябва да успеем да се видим и ако имаме мисли, които вгорчават деня ни, трябва да направим нещо.
защото продължението е още по-тъжно. Просим, за да живеем в страстите си, казва апостол Яков по-нататък. И накрая сравнява цялото това поведение и начин на живот, който ни е завладял с прелюбодейство. Казва, прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Всъщност да започнеш да мразиш означава, че си минал на страната на врага. А врага ни мрази и той е човекоубиец. Омразата не изпълнява Божията воля. Но това, което искам отново да обърна внимание. Омразата, преди да убие когото и да било друг, убива нас самите. Омразата е отрова. Когато някой бълва, жлъчи, горчилка, означава, че е натровен. Помислете си, има ли някой, който има лошо отношение към вас? Имайте предвид, че този човек е болен, той е натровен. Той не е добре, не се чувства добре. Представете си човек, който е погълнал някаква отрова. Какво трябва да направим? Опитваме се да помогнем по някакъв начин. Той трябва да бъде детоксикиран. Не е лесно. Особено когато тази жлъч се изсипва върху нас. Когато виждаме омраза, е добре да се погрижим за този човек, защото той е в опасност. Всеки, който мрази, е в опасност. Ние, ако виждаме такива мисли в себе си, трябва да ги изчистим. Това е отрова, която трябва да бъде изсмукана от раната. Това се изчиства по един простичък начин. Най-доброто очистително средство за омразата е прошката. А прошката може да се случи, защото ни е простено. И ако сме го забравили, е твърде тъжно. Трябва да си припомним, че ние сме това, което сме, защото ни е простено. И понеже ни е простено, това трябва да служи като антидот на всякаква омраза, на всякаква горчилка. Прошката е най-силният антидот. Благата дума, търсенето на Божия характер и на Божията благодат, опитването да видиме хубавите неща, които Бог ни е дал, или другия антидот е благодарността. Когато се научим да бъдем благодарни, ще бъдем по-устойчиви на отрови. И когато се научаваме да прощаваме по-често и имаме това смирение, също ще се излекуваме по-бързо. Нека омразата да не владее в нас, но напротив, нека да бъдем чисти от тези отрови, за да можем да бъдем цели, живи, жизнени, живеещи за Божието царство. Бог да ви благослови.